Yeah.
Y se va a bañar de que llega a México.
Podcast en América. Oh,
Bardzo Johnny, dobrą osobę. Czekamy razy czek. Gizeli thank you.
Sesin duyulmuyor, ne senden bir haber yok.
С бурни аплодисменти, ако може. Специално. Големите страстни аплодисменти. Драги зрители, аплодисменти, драги зрители. Не чуваме, не чуваме. Хайде да се браво! Малко още да се, ако може.
всичко още назад, ако може. Само назад да може и камерата да снима. Назад точно ако може. Воля, воля. Музика, ако може малко, музика за нашето представление. Благодаря на музиката. Семейство и за малкия рожденник, нека да са живи и здрави. Едни големи бурни аплодисменти за това семейство. Има ли бурни? Още по-високо, дами и господа. Благодарим ви. Анори, мандаши дума на бърна. Анори, не ли са ви кръка, но са ви кръка? Един кръг. Един кръг, да. Отвориме, много вам моля. Айде, още малко назад, назад. Пале, ще кажа на цигански вече, ако можем пале да уредя жаз, много ви благодаря. Още малко деца, да можем да представим.
някой тук да може камерата да наснима още назад, още малко. Значи дистанция само 3 метра, ако може. Много ви благодаря. Ай, децата от добрите път. Понеже тази камера вас снима, после като сложим във Фейсбука да кажат: ей, голяма работа! Браво! Айде още малко назад. Идеално, перфектно. Там в ляво, ако може, още мъничко назад. Много умолявам. Напред идвате, ама. Няма да идвате напред. Окей? Че пас? Айде си добре. Само човека да се оправи.
Еко! Моля, мерси портюн, моля, Еко! Еко! Моля! Çocuklar size yatın, adam altınızdan iskembeleri alacak. Açmayın gözlerinizi. Fokus yapın size, fokus. Fokus, barba fokus. Ezan gözleri kapa. Kıpırdanma, hiç kıpırdanma. Значи няма от какво се страхувате, той ще взе този стол. В момента оставаш във въздуха. Аз давам гаранция, че няма да паднеш. Още малко. Айде, пали. Е, сега правим и каскарата. Най-големата каскара за 2015! Yeah.
както забелязах, дами и господа, защото една сега започва. Това момче може да заспи, може да го превадне, не знам вече, ще изчакаме какво ще стане случая. Командировка в България! Oh,
Много моля децата, ако могат да седят по местата, да може да посрещам останалите гости и след това продължаваме и пак с нашия очарователен оркестър. Thank you.
зори. We'll be right back.